Ние сме Лора и Халил от имение Хало, което започнахме да градим преди повече от 3 години. Когато се завърнахме от чужбина, напуснахме големия град и решихме да изпълним мечтата си за живот на село с деца. Отглеждането на нашето бебе в устойчива среда, близо до природата, е основен мотив, който ни подтикна към завръщане на село. Привет, добри хора! Изглежда, че тази седмица ще бъде седмица на тежкия физически труд. Да видим откъде ще започнем. Не си купувал книжката обаче, а? Kad se disali na времето, не съм мислили, някакви един, тук е шия, до кръщата му е много голям море. Как съм гъл, викам... Да. Напълнял съм. Си напълнял, измили се. Видим докъде сме стигнали. Ето тук сега подпряхме, поизправихме и след това ще трябва да покриеме. Много работа се отвори. Поне бригадата е сериозна. Цец, какво правиш? Капам.
Аз не знам. Торт, спонача на торта. Деца. Значи покрива е почти готов. Покрив е. Все пак. Все пак е покрив. Ето сега ще покажем. А ти знаеш, Така съм му интересен, как покрив. пуша кама гледам. Покрив не идва, че е крив, а идва, че покрива. Айде, че не остана. Айде! Екшън! Ако искаш, Мирка, ти от тука, ти ми ги подай, или как ще е най-добре? Айде, иди към Миро, иди горе да види, да. Тук тъй, стъпа. Само че А, то първи чакай. ред нещо. Тия нещо сме ги разметиш. Бабка, да отида да слагаме, после там, да. А сега, като си работим тук, да ви кажа един вид. Звънат и на върката на вратата и тя отвътре. Кой е? И отвън. Майстора на покрива съм. И тя. Ама майстора вече се качи на покрива. И отвън. Знам, аз съм, ама паднах. По-лесно зия да... Ето, отгоре, добре ли? Не. Не? Поне покрити, това и ги махна филм. Павка, и разбицата се прави... Да. И по... ще го... Приключихте ли? Не, отгоре не е. Приключиха майсторите, от утре продължавам сам. Лазарче. Какво става, мамо? Мръсна. Кое е мръсно? Кала ли има? Чекалта мръсна ли? Кала, виж какво е, където газва. Кала ли вода, не мога да представя. Чекалта не е мръсна ли? Те си да една летва, една Бръщевеската цяла ли, летва. Тая машинка дядо ли е, да? Да. Това е от първите истински флексове, произведена в Ловеч. Ден трети. Халил все още е на покрива. Види му се края! Види му се края! Днес цял ден се занимава, реже там парченца за крайните керамиди, слага капаци. А ние с Лазар се гледаме двамата. На някой му растат зъбки, май. Какво стана, мамо? Да, една усмивка. Гу. И да, чакам го днес да завърши капаците, утре да измаже и се надявам на четвъртия ден да приключим с тази сага. Че да се започне следващата. После трябва да правим долу корника да го облагородим. Ще се включим отново утре. До скоро! Така приспивам Лазар. Май вече е готов. Докато слушаш те
птички, как да не заспиш? Улицата свършва и завъртаме. Хайде наобратно. Сега да видим, докато Лазар спи, татко му къде се е качил и какво прави. Мога ли свърши това покрив? До къде е стигна? Финалната правилка. Че? Да мазам капаците. Видя ли му се края вече? Вчера цял ден се занимавах да режа парчети. Сега съм си ги подредил парчетите. Птичките ми пеят. Работата върви. Да оставя Лазар при теб, да спим, аз да хода да действаме вкъщи. Айде, мамо, да след малко. Първият преглед на Лазар на зъболекар. С любезното съдействие на нашата приятелка и кръстницата на Халил, Елка Гарганова. Има ли задни зъбки? Няма. Там напипваме. Горе има. Браво, браво. Ето ти ролка. Получаваш подарък, ролка. Ето. Ами то хубаво било на зъболекар, бе, мамо. Браво, момчето! Браво! Тук долу ще пробие, горе още няма. Това беше. Финито. Опа! След 3 дена висене на този покрив и изгърбане на кръста, въпреки че не е идеално прав, покрива. Това е гарантирано и кокошките ще живеят на сухо. И котките също. И котките също. Така ще направо долу една кещурка. Както ви обещах, да ви кажа колко пари не излезе ремонта на този сигурно 70 годишен покрив. Струва ни 50 лева за летви, които сменихме тук-таме. Около 15 лева за винтове, които използвахме. Също тук-таме, не навсякъде. Стари пирони, една шепа, стари гради също така. Около 20 лева може би ми е струвало върта и цимента, за да измажа капаците. И най-важното, безценната помощ на нашите приятели, без които просто покрива нямаше да се случи толкова лесно и толкова бързо. Това е. В общи линии помагайте си и не дейте се притесняват толкова много за парите, защото не са винаги основно. Ако трябваше да плащаме с пари ремонта на този покрив, кой знае колко хиляди лева ще ни струва. Пък сега струва по-малко от 100 лева. Айде да слиза вече. Да изправя гърбината. Айде, че ме тиквенек да правим. Трябва да ме натрошиш орехите. Да. Нещо друго много важно за насело. Ако ви е омръзнало дадена работа, за да не ви доскучае, се фащате да вършите друга работа. Ето сега, например, аз взимам да кажем този панач. Взимам си брадата и ще ви покажа. Ето тези тук съм ги нацепил, докато съм си почивал от другите задължения. Ето така сцепиме направо метро. След това ще ги нарежа. Няма калера. И както са казали, ако имаш яд, фани брадвата и си го изкарай на нея. Дай на я да си работа. Привет отново, добри хора. Сега, докато си почивам, след изморителния работен ден, труша орехчета на моята любима Орка, защото тя ми е обещала за награда
по случай завършеният обект, покривът на кокошарника, да ми направи вкусен сладък тиквеник. Но за целта естествено се нуждае от орехи. И сега ще ви покажа как вкъщи трошим ядките с ето тази орехотрошачка. Производител е Дроселмайер, в Швеция ги произвеждат и да ви кажа често, но е супер качествена, така от тежък метал, механизма работи много добре и за разлика от другите орехотрошачки, които имаме в къщи, не унищожава ядката, ми излиза цели ядки. Ако човек внимателно притиска без много сила, се разпуква самата черупка на ореха и след това може лесно да си изкара само ядката цяла или на такива половинки. На сайта на Drosselmeyer BG може да ползвате 15% отстъпка от продуктите им. А също така имаме 3 орехотрошачки за 3 от вас, които коментират нашите видеа. Да не пропускайте да напишете нещо отдолу под видеото и очаквате да спечелите една от тези орехотрошачки. А сега аз продължавам да си троша. За така наречения обещан тиквеник, какво ми трябва? Малко зехтин, тук имаме тиква от нашето производство, настъргана, това може би около 1 кг тиква, орехчета, също наше производство, Халил ги начупи, аз ги нарязах на дървена дъска, тук имаме тахан, слънчогледов, имаме кокосова захар, за да може и Лазар да консумира този тиквеник, малко стафиди, цейлонска канела и точени кури, печени на сач. Загрявам котлона, слагам малко зехтин и изчаквам да загрее. Слагам тиквата. Тук тиквата малко да се пусне соковете, да се сготви леко, за да не е прекалено течна в тиквеника. Това майка ми го прави. Не стават хрупкави корита, когато се прави с прясна тиква. А по този начин ние целим хрупкави кори. Сега объркваме хубаво. Тази термична обработка не трябва да трае повече от 10 минути. Предварително сме се загряли фурната също така, ако готвим нещо. След като сме приключили с готвенето, добавяме тиквеника. Сега ще изсипя вътре захарта. Добавяме орехите, стафидите, и сложа 3 лъжички канела. Халил много обича канела. Миличкият ми. Цял покрив направи. Говоря, че са приятелите на ми помогнат. Бъркаме всичко хубаво. Понякога, когато имам халва, слагаме халва. Също се получава много интересно. Добавяме тахана.
Ако ви стане по-течна сместа, може да добавите и галета, да обере влагата в ястието. И сега ще дам на Халил да разбърка, че си иска тук мъжка ръка. Много харесвам тези фури, защото са печени на сач. Малко са на брой, но пък са много големи. Ако не е голяма тавата, обаче няма никакво значение. Финално. Малко е голямо, се ще изяде. Печем на 200 градуса, горен и долен вентилатор. Докато придобие златист загар. Гледам сега. Включваме се с леко лирическо отклонение. Искаме да ви кажем, че живота на село е красив като розата, обаче и розата има своите бодли. Как го казваш? Включваме се точно заради това. Помислете хубаво преди да се втурнете в живота на село. Звучи като едно приключение. За някои хора звучи като приказка, обаче за всичко това седи много труд, много издръжливост, много търпение, много сила и трябва да сте готови за тези неща. Често се налага човек да излезе извън зоната си на комфорт. Например, както се случи с мен в изминалите 3-4 дни, когато се наложи просто да завършим един проект, покрива на кокошарника, и дори да искахме да платим на някой да свърши тази работа, няма на кого. В смисъл, че се налага всичко, когато човек живее на такова място, се налага всичко сам да си прави, което от една страна е много хубаво, защото придобиваме нови умения и знания, но от друга страна си е отговорност и се изисква инат дори, или мотивация, или вътрешно напрежение, да се пребориш с ситуацията. Има дни, в които просто вечер, като се прибереш, си толкова изморен и изцеден, обаче трябва да продължиш да действаш и с домакинските задачи. Също ще спомена за жените да се подготвят, че трябва да се готви поне 3 пъти на ден, защото няма откъде да си поръчаш храна, няма как да си вземеш нещо готово. И имайте го това предвид. Просто не е лесно и не е за всеки. Живота на село е свързан с много лишения и дори ограничения, и по някакъв начин, когато човек реши да предприеме тази стъпка в живота си, той трябва до голяма степен да се адаптира с новата среда и да се лиши от доста неща. Например, мога да споделя с вас, че това, че живееме на 150 км от София, от Стара Загора, ние не сме близко до нашите роднини и нашите приятели, и няма как, когато имаме да свършиме нещо, да кажем, например, вземи Лазар за един ден при тебе или за 2 дена, ние докато си свършиме работата, или докато отидем на почивка, да кажем, някъде. Трябва да се справим сами. Да. Какво друго да включим? Понякога се налага само за едно винче да ходим до града.
Това също го има като минус. И приятелите също, предишните, с които сме комуникирали много често в града, вече много по-рядко виждаме и много по-рядко чуваме. Дали защото интересите ни са се променили, дали защото сме на ново и по-различно място. Но пък отваряме врата за нови приятели, нови познанства, така че се върти потока. Да, това, което каза, нали, че когато живееш на село и, например, имаш един проект, да кажем да направиш едно шкафче. За да направиш това шкафче, трябва да си наясно точно колко винта ти трябват, точно колко дъски ти трябват, точно какъв лак или какво олио за омасляване ти трябва. Защото града е на 25 км и деца вика, не можеш да отскочиш и да си вземеш 2 пирона, ами трябва предварително да си ги планирал тези неща, което, нали, понякога е неудобство. За нас мога да кажа, че сме късметли, защото вече сме си изградили един кръг от близки хора тук в селото и взаимно разчитаме един на друг и си взаимно помагаме, което е много важно и, нали, всеки българин е чувал тези шеги там за Вуте, нали, който не е важно на мене да ми е добре, важно е на Вуте да му е зле, нали, на комшията да му е зле, но това изобщо не е истина и е по-добре съседите да имат възможности, да имат повече, за да може да си помагаме и когато нещо ни липсва, те да не допълват. Да, например сега на ремонта на покрива единия донесе ръчен циркуляр, другия донесе гайковерт, третия донесе чук и стълба, неща, които ние нямаме и не сме инвестирали пари, за да ги притежаваме, ги има комшията и аз съм много щастлив, че нашите околни се справят добре с живота, че имат приходи, че имат всичко, от което им е необходимо. Така. Ами да, благодарим ви, че бяхте и този път с нас и ще ви очакваме следващия петък в 8 часа. Чао, чао, до скоро! Чао, чао! Чао!